уважихте нашето представителство. Казвам се Дончо Рудев и ще кажа няколко така въвеждащи думи и ще помоля всеки един от кандидат народните представители в Сливен да се представят. Все малко предистория. Знаете, че високите сметки за ток и за парно ни изкараха преди 2 месеца на улицата. Това беше причината да излезнем стотици хиляди българи да минат по улиците и площадите на България. За съжаление, това справедливите искания на всички хора, на всички българи, не бяха чути от властимащите, не бяха чути от управляващите. За съжаление, за пореден път хората, които ни управляват, на които плащаме, абдикираха от своите задължения и оставиха хората навън с нерешени проблеми. Това беше основната причина, която ни побуди да вземем нелекото решение да поискаме да се включим в управлението на държавата. Защото ние като граждани имаме право да упражняваме контрол над хората, които ни управляват. Това е основната мисия, а именно гражданския контрол. Решихме да използваме листите на партия Демократична гражданска инициатива като мандатоносител. Никой от нас не е професионален политик, но всеки от нас от доста време, с Женя примерно повече от 3 години, се бори по обществени каузи, защитава обществения интерес по най-различни теми. Смятам, че на такива хора трябва да бъде даден шанс да влезнат в политиката и трябва да им се даде шанс да оказват граждански контрол над политиците и политическите партии. Това, което сега ще помоля да ви направя, всеки с 2-3 изречения да се представи. Женя. Здравейте, казвам се Жена Колева, на 41 години. Семейна съм с 3 деца, както Дончо каза, от много години ние се борим за обществените проблеми. Тръгнахме от площадите, за проблемите, които са като цяло в България. Ние не сме политици, ние сме хора от народа, хора от вас. И искаме, стигнаме до това решение, което в момента сме предприели да влезем в парламента като проводник на гласа на народа. Защото крайно време този народ да бъде чут. Както всички знаете, никой не обърна внимание на исканията, правителството абдикира. Просто те пак тръгнаха да се подготвят едни избори и никой не се съобразява с проблемите и исканията на народа. И затова нашето решение е да участваме в тези избори. Не сме политици, не сме членове на партия. Добър ден! Първо искам да ви благодаря най-сърдечно, че се отзовахте и дойдохте. Казвам се Атанас Катов, на 35 години. Завършил съм растителна защита, магистратура, след това защитих докторат в Германия, също по растителна защита и екология. С политика също не съм се занимавал до сега и не съм имал и намерение да се занимавам с политика, но съм принуден в тази ситуация, в която се намира в момента в България, най-вече в икономическо отношение, да гледаме пенсионерите как не могат да се платят. Той не само пенсионерите и младежите и всички хора, но на мен ми е изключително болно за пенсионерите. Аз живея тук на тази улица и до следващия ден има една кофа за смет. Много често минават не само ромени от малцинствата, но и също българи, пенсионери и други хора, които роват в кофите. Става ми толкова болно и жално, че всички ги знаете. Проблемите няма какво да ги говорим. Всички живеем в тази държава и знаем много добре какви са проблемите. Те са почти във всички отрасли, браншове и сме принудени, поне аз се чувствам принуден, ако мога да помогна с нещо. Аз лично съм специалист в селското стопанство и в екологията. Ако мога да направя нещо,
Затова съм тук. Благодаря. Аз се казвам Гергана Маринова, от град Котел съм. На 28 години работя в общината в град Котел като главен експерт в туризъм. Преди това съм била управител на заведение за хранене. По образование съм магистър в маркетинг, бакалавър в финанси и средно образование съм завършила изобразителни изкуства. И аз като всички тук не съм имала никога намерение да се занимавам с политика, но вместо да се оплакваме от проблемите, предприехме действие да се опитаме да ги решаваме, колкото и трудно да е, и да се борим за това, за което всички се борят, за по-добър живот. Здравейте на всички, аз се казвам Веселин Бонев, на 27 години съм, не съм семейен. Завършил съм висше образование, магистърска степен за страховане и социално дело. Аз също не съм се занимавал с политика до момента, но считам, че имаме волята и стремежа да променим нещата, да защитим България и да осъществим граждански контрол. Това е. Добър ден, Калян Калугър съм, на 40 години, женен съм, 2 деца. Не съм се занимавал с политика. Работя в хранително-вкусовата промишленост, но всички проблеми, тук изложени от колегите, са пределно ясни, няма смисъл да се повтаряме. Аз също не желая децата ми един ден да напуснат България. Аз съм роден в България, децата ми са родени тук, искам да живея и да се чувстваме добре тук в нашата страна. За да се промени това, трябва да стане единствено по тяхните правила, като се основи партия за граждански контрол. Това е. Сега искам да знаете, че ние няма да обещаваме 500 лева пенсия, няма да обещаваме 1000 лева минимална заплата, няма да лъжим като ГЕРБ за втори път, че ще връщаме за 7 дни 90 на фирмите и няма да ви казваме вербайте ни, защото от 23 години вербайте ни се докарахме до ситуацията, че българите сме намалели с 1 400 000, защото 2 милиона българи живеят в чужбина, семействата са разделени и се виждат само по празници, и защото нещата на всеки млад човек е да емигрира в чужбина. Нас не обединяват няколко основни неща, които целят промяна на системата. Категорично заявяваме, че не желаем хората, управлявани през последните 23 години, отново да бъдат във властта и да продължат да упражняват геноцид върху българския народ. Естествено, това, което ни изкара, бяха монополите и ток. Искаме защита на потребителите от всички видове монополи и ефективно прилагане на антикартелни мерки. Искаме задължително допитване до гражданите по въпроси от национално значение. Нас някой попитали ние дали искаме да продадем ЕРП-тата. Нас някой сега питали ние дали искаме да приватизираме БДЖ. Предполагам, знаете, в момента се довършва тунела под Босфора, който свързва Азия с Европа. България е на пътя на този път, на това трасе и БДЖ може да бъде един изключително печеливш сектор. В момента се прави всичко възможно този сектор да бъде подарен или приватизиран по начина, по който се случи приватизацията в България. Ние искаме да бъдем питани по тези теми, които засягат цялото общество. Искаме да можем да отзоваваме депутати. Когато някой не си върши работата, той няма право да бъде в парламент или в която и да е институция и да продължава да взима нашите пари. Искаме промяна на изборния кодекс и разбиване на партийния монопол. В момента и вие като журналисти знаете, че е изключително трудно малки политически формации да представят своите тези, да имат възможността да излезнат пред широката общественост и да ги защитят. Защото в момента срещу нас седят десетки милиони, които са отделени за кампанията.
нашите бюджети ги вадим от нашите джобове, което е крайно недостатъчно да изпратим своите послания до широката общественост. Искаме сваляне на прага и премахване на финансовите гаранции. Искаме ефективна съдебна система и право на гражданите да сезират пряко Конституционния съд. Смятаме, че въвеждането на електронното правителство първо ще облекчи изключително много административните услуги и ще намали корупцията. Искаме всеки държавен регулаторен орган да бъде създаден нова група, така наречения надзорен съвет. Този надзорен съвет да бъде съставен от граждани, които да имат право на вето. Тоест, в Държавната комисия по енергийно и водно разпределение трябва да има надзорен съвет, който да бъде съставен от граждани, които да могат да упражняват вето на взетите решения. По този начин смятаме, че можем да осъществим така желания граждански контрол. Това са нещата, за които ние ще се борим. Не можем да даваме обещания, но може да кажем, че това са нашите основни желания. И наистина искаме да променим тази система, която вече 23 години се доказа като неработеща в полза на обществото. В момента се обслужват интересите на, ще го кажа на жаргон, на мутри, на мафиоти, на големи корпорации, олигархични кръгове. Къде остана обикновеният човек? Смятаме, че българите, обикновеният гражданин има способността да намира проблемите и има способността да дава решения за тези проблеми. Просто трябва да му бъде даден шанс. Това е най-общо казано. Сега, ако имате някакви въпроси, заповядайте, ще се радвам да отговоря. Очаквате ли след изборите отново протести? Ако стария парламент се възпроизведе по същия начин, т.е. напред излезат партии като ГЕРБ, БСП, ДПС, да очакваме протести. Категорично заявихме, че не желаем тези партии да ни управляват. Според вас, каква част от парламента ще бъде ваша? Каква част от парламента? Доста труден въпрос предвид това, което се случва, информационното затъмнение, което ни се налага, интригите, които се вкарват. Очакваме манипулациите да бъдат огромни на тези избори, да бъдат фалшифицирани. Много ми е трудно да дам прогноза. Това част очаква. Горе-долу колко от тези, които бяха по площади на сегашното избори? Вярвам, че ще преминем 4%. И понеже ще сте сами някакви коалиционни? Няма политическа формация, с която бихме се коалирали вътре. Това означава да сключим договор с дявола. Как ще върнете доверието на гражданите към политиците? Защото и вие влизате така в една политиката е доста трудна игра. Как ще върна доверието? Доверието не се връща с думи, а то се връща с действия. Това, което ние ще направим и ще се опитаме да направим наистина с реални действия, постигнати резултати и да се спечели доверието. Няма как да върнем доверието към настоящите политици, а и не желаем. Мисля, че там нещата се изчерпаха. Готови ли сте да се нагърбите с тези тежки отговорности, развалени договори, съдебни искове, неработеща икономика? Имате ли експерти, имате ли капацитет? Готови сме да се нагърбиме, дори имаме гражданска квота, която в този момент участва в Обществения съвет към Енергийното министерство. Вече знаете, че там имаме може би 4-5 заседания, остават 1-2 заседания до края на мандата на служебното правителство, поне към този етап. Има експерти, които участват, които са специалисти в енергийния сектор. В момента контактуваме с хора, които са експерти в здравеопазването, имаме контакти в банките, така че наистина се консултираме с експерти, които биха помогнали и помагат за създаването на една работеща програма, която наистина да е обърната към обикновения човек. Програмата е едно, реализацията е друго. За това попитах. Така е. Ние вече сме тръгнали напред, връщане назад няма. Така че поели сме ангажимент. Само времето ще покаже. Казахте, че има много интриги сред протестиращите, няма основния глас и лице и най-викащия на протестите в Сливен. Какво се случва, дали
последвие? Не знам кой е най-викащи в Сливен, ако трябва да бъда честен за мен. Симон Дънков се казва. Който беше водещия, няма го сред вас. Сега Симо, аз доколко знам, това е Велико Търново. Идеята беше и това, което смятам, че ни отличава като формация, че това са хора от Сливен, които вие виждате всеки ден по улицата. Имам предвид, че той се разграничава, кой от кого се разграничава, има интрига, разделиха се протестиращи на 2 лагера, на 3, може би. Разграничаване, всеки, в крайна сметка, за това обществото е хубаво да има различни виждания за това как да бъдат постигнати нещата. Аз мисля, че там може да работим в една много добра симбиоза, защото, както знаете, аз също оставам на улицата. Като моята мисия е да упражнявам контрол на хората, които евентуално ще влезнат в парламента. Така че Симо е решил, че ще се бори отвън, като гражданско движение, най-вероятно, което няма нищо лошо. Мятам, че би трябвало да си поведем ръка. В крайна сметка целите са общи. Аз лично не знам за такава интрига. А що се отнася до най-викащия в Сливен, аз пак повтарям от 3 години знам, че Женя е човек, който Той просто навсякъде по протестите казваше, че не желаема да участва в никакви политически партии. Уважавам това решение. И зато и се е оттеглял. Тоест той се остава вашата там площадна сила, така е. Трябва да има една симбиоза между хората вътре. Ние си представяме реално създаване на обществени съвети, които естествено трябва да бъдат облечени в законова рамка, за да придобият тежест. Но тези обществени съвети би трябвало да са създадени от гражданите и съответно да работят много тясно с експертите. Това, което ние в момента се опитваме да правим. Има даден проблем. Ние поставяме базата. В крайна сметка обаче на нас ни трябва експерт, който да довърши нещата, да ги облече в законова рамка и ни трябва и народен представител, който да ги поема. Знаете ли колко проекто закони има, колко добри предложения, създадени от браншови организации, създадени от граждани, които в един момент трябва да бъдат внесени в парламент. И там се сблъскваш с едни депутати, ще ги нарека, които естествено не желаят да бъде прието това нещо, защото не обслужва интересите, заради които те са пратени там. Народните представители на ДГИ, това ще е тяхната роля, да поемат тези разработени вече концепции за развитие в най-различни сектори и да ги вкарват в парламента, най-малкото на обсъждане. Ние хората, които ще сме отвън, ще търсим после сметка защо дадено нещо не се случва. Или защо дадено нещо се случва, защото хората, които ще влезнат вътре, всъщност трябва да изкарват информация, че се гласува или какъв си закон, дали той не е в ущърб на обществото и да има наистина една постоянна комуникация. Хората, които ще влезнат в парламента, те всяка седмица ще трябва да се срещат с избиратели, всеки месец ще трябва да връщат доклад, какво са свършили, какво предстои за следващия месец. Наистина тази пропаст, която в момента има между управляващите и гражданското общество огромна и за да тръгнат нещата напред, трябва да бъдат спуснати мостове. Смятаме, че с тези народни представители това може да се случи. Когато осъзнаем, че реално държавата сме ние, всички тук, които седим в тази стая и не само, това нещата ще тръгнат напред. Ама не сме, защото въпреки тия обществени съвети, нищо не се случва на като домакиня, примерно се притеснявам, че преди Велик ден всичко поскъпва. Имам предвид това, което изнесе вчера в пресата, с 15%. за поскъпване на дори основни хранителни продукти, да наречем Великденската кошница. Тоест, смисъл на тези обществени съвети теоретично е прекрасен, но там не се какво прави. Те са на работещи, да се виждате, че това е нещо. Няма точно законова форма. Няма закон. Ама всеки ден получаваме. Заседава Обществения съвет към не знам с кое министерство. И после Обществения съвет пикате от автомата там 3 стинки, а пък Министерството от Радисън. Точно така. Аз за това ще се върна назад и ще кажа. Ние смятаме, че тези политици в прехода нямат място в контрола как ще? Контрола.
Контрола трябва да се случва от улицата, трябва наистина гражданското общество да бъде доста по-активно, настоятелно и съответно да си търси правата. За съжаление, в момента има една апатия, има едно отчаяние от хората, които не вярват, че могат да променят нещо. Нашата мисия основна и на тези хора, които сме седнали тук, е да покажем, че има смисъл и че можем да променим нещата. Спомняте ли си, че обществени съвети преди това беше немислимо да се случат? Някой да седне да разсекретява договори в енергетиката, някой да седне въобще да коментира, да почне да се уволняват висши държавни чиновници. Това преди 2 месеца беше немислимо, защото аз също съм от 3 години на улицата. Писал съм доста отворени писма до най-различни институции, имали сме срещи, давали сме най-различни разработки на депутати. Абсолютно никакъв отговор. Сега в момента се създават обществени съвети, които малко по малко започват да работят. От нас зависи да ги направим един наистина работещ орган и да защитиме правото те да станат част от тези институции. Наистина хората вътре трябва да бъдат променени. Затова казвам, че това са хора, които са защитавали гражданските права. Това са хора, които познавате и виждате всеки ден. Това не са хора, които някой от централата в София е спуснал в Сливен, човек, който вие за първи път чувате и не познавате. Това са хората, които трябва да променят политическата система. Последният въпрос на мен. Това означава ли с регистрацията на партията, с участието ви в предизборната кампания, че се опитвате да взривите системата отвътре? Абсолютно. Абсолютно категорично. Отвътре и с, естествено, с подкрепа отвън. Трябва да работим в симбиоза. Ние не сме по-различни тези, които оставаме отвън, от хората, които изпращаме вътре. Как ще накарате младите хора да гласуват? Според множество изказвания, именно те ще обърнат в последната седмица вода и вариант. Как ще ги накарате тези млади хора? Ще им обяснявате за едни парламенти, за едни депутати. Как ще ги изкарате до урните? Как ще ги изкараме? Тук има доста млади хора, които вече действат, доколкото така коментирахме. В среда има концерт, който се организира тук в Сливен. Този концерт ще бъде в подкрепа на Родопския драматичен театър, който пък там е каузата, която нашите представители в Смолян защитават. За ваша информация да кажа, че Родопския драматичен театър е затворен и в радиус от 100 км няма български театър. Хората желаят да ходят на такива мероприятия, хората желаят да се обогатяват. За съжаление тази възможност им е отнета. Искам да дам една информация, че в този регион в момента, може би знаете, в Кърджали вече има турски театър, в Кърджали вече има турски читалища и не само. Не говорим само за Родопския драматичен театър, там говорим за един регион и говорим за геополитика. Младите хора в Сливен и в София в момента ще подемат тази кампания. И разбирате ли, че нещата почват да се свързват. Естествено, хората в Смолян ще подкрепят хората от Сливен. Такива каузи, които са на местно ниво, смятам, че могат да обединят хората. Тяхното решение, ангажираността и действията. Видяхме се и с инициативния комитет от Девин, които се борят за своята болница. Ако не сте чули, там няма спешно отделение. Не дай си може нещо, ако се случи на жител на град Девин или на регион, трябва да се пътува до Смолян. Там казвам пак на жаргон, я стигне, я не стигне. Успяхме от София да уредиме среща с здравния министър. Хората успяха да си предложат, да си сложат проблема на масата. Сега очакваме тази седмица да има решение на техния проблем или поне предложение за действие. Смятаме, че точно ето такива действия, които са ангажирани с конкретен проблем и решаването му, ще обедини хората. А младите хора дали ще излезнат да гласуват, най-малкото ще се радвам да се замислят в това, което се случва и решат да останат в България и да се борят за промяна, а не да търсят къде да емигрират. И аз адмирации за хората в Сливен и за младите хора в Сливен, които са подготвили една много интересна програма до края на предизборната кампания, в която ще се радвам и вие да присъствате. Какво включва тя? Ако мога и аз да взема думата, ние се събираме
офис и 2/3 от нас са на възраст между 17 и 21 години. 2/3 от нас. 17 годишните нямат право на воля. Те ни помагат. И те не само помагат, ами те ще организират и концерта в сряда, след това имаме още няколко мероприятия. Ние изключително много се радваме за младите хора и разчитаме на тях. И сме сигурни, че младите хора ще гласуват за нас, за промяна. В обществото битува мнението и убеждението, че за всички граждански сдружения седат тайно и скрито партии. И едни дебели чичковци, Да. дебели портфели, които ви дават пари. Тази сутрин отново се говореше за това. Няма да ви питам сега дали за това стои някой, защото знам какъв ще бъде отговора. Въпросът ви е дали сте били атакувани от партии. Дали сте били ухажвани от партии. Включително и финансово, дали сте били ухажвани. Това с бедност всички партии обясняват, че нямат пари. Това го знаем всичките, че няма пари, няма това, няма това. Прескачаме го. Въпросът е дали някой ви е ухажвал. Още след първия протест почнаха да ни ухажват по телефона. И директно ще кажа, обаждаха се от Марешки, обаждаха се от България на гражданите, обаждаха се от Горд. Отговорът беше един и същ навсякъде, че не желаеме да се обвързваме с такива хора и че ние сме граждани и ще продължим своята битка сами. Нямаме доверие на Кунева, човек, който беше част от правителството, което подаде РП-тата, човек, който затвори трети, четвърти балкански избори, нещо, за което пак не бяха питани българските граждани. Нямаме доверие на Слави Бинев, защото не искаме едната мутра да бъде сменена с другата мутра. Александър Петров, за когото също се говори, че... Аз не знам откъде да почна, защото за мен се казаха много неща, които те първо научих и за баща ми в интерес на истината, което беше така изненада. Беше споменан и Румен Гайтански, че ходиме всеки ден на среща в Кемпински за очна ставка. Днеска ще пропусна явно, в кръга на майтапа. Но какво да ви кажа, манипулациите са големи, явно пречиме, явно не искат хората от статуквото да има силно гражданско общество и ще направят всичко възможно да бъдем очернени. Да, бяхме търсени, отказали сме, после бяхме търсени за коалиция, когато излезнаха резултатите, че реално сме събрали 7 000 подписа валидни. Имаше доста обаждания с възможности и предложения за коалиция. Отказахме коалиция, с която да е било политическа партия и за напред ще бъде по същия начин. Просто не виждаме информация, с която можем да си партнираме на този етап. Не смятате ли... Извинявайте, не смятате ли, че влизането ви в парламента може да бъде използвано от тези политици на прехода, например, за да затворят устите, така да се каже, на протестиращите, да ги успокоят по някакъв начин? Аз смятам, че от нас зависи. Ние влизаме вътре, за да махнем политиците на прехода. Тоест, няма как да се успокоиме, докато те са вътре и продължават да управляват България. Как ще стане? Аз за практически да си го представя, извинявай, Жени. За практически да си го представя, вие влизате, да кажем, прескачате 4% бариера, вкарвате 4 човека в парламента срещу 236. Те ще няма да са 4, те са 10 или 12. Окей, срещу 230. Значи практиката до сега е показвала, че малцинство от подобен вид в парламента, независимо каква формация е, нищо не зависи от него. То е независимо, защото нищо не зависи от него. Най-лесно Това се опитват да ни стълбят през последните... Не, той е неработещо. Вие, ако нямате мнозинство, нищо не може да направите. Нали, вие ще се седите недоволни, ще се изказвате и това ще бъде всичко. Системата работи. Тези когато се гласуват закони, които са в ущърб на гражданите, ние имаме връзка отвънка с улицата и казваме, че в момента са гласували какво си и натиск отвън.